Здравейте, приятели! Това е извънреден контракоментар и извънредно по пътищата на Германия, пътувайки към Берлин, към столицата на добрата стара Германия. Обаче дори и тук ме достигат, застигат ме новините от добрата стара България. Впечатляваща за мен е новината за скоростното разцепление в парламентарната група на Величие. Може би ще станем свидетели на най-бързият разпад и най-бързото преминаване в историята на парламентарна група. Това ще се случи след като и ако депутати около народния представител, така наречения полковник Марков, спазят своята закана и напуснат парламентарната група на Величие. С това пък самата парламентарна група няма да има необходимия брой народни представители и тя ще премине в историята, ще спре да съществува. Най-интересното, както знаем, тепърва предстои. Обаче, докато в България тече такъв процес на полуразпад, поне в една от 7-те парламентарни групи, в Германия също депутатите се цепят. Впечатляващо е за мен. Това, което се случва, е, че депутат от Зелените напуска фракцията си в Бундестага, за да се присъедини към християн-демократите. Това събитие в германската политика е изключителна рядкост и затова ми се иска да се вгледаме в подробностите какво точно и как точно то се случва. В понеделник депутата Мелис Секмен уведомява своята парламентарна група, че ще я напусне. Медиите съобщават, че нейното решение е назрявало от седмици като израз от на нейното разочарование от икономическата политика на партията. Така тя влиза в контакт с консерваторите. Първо се свързва с председателя на парламентарната група, а след това с регионалния лидер от своя избирателен район. Към днешна дата, както се казва на българския политически език, или жаргон по-скоро, консерваторите очакват в своите редици новия си колега, бонус при това от Зелените. Искам и се обаче да обобщя. Разликата с България е в това, че в Германия депутатите са длъжни само единствено пред своята съвест и пред избирателите си, а не пред партийните централи и партийните лидери. Може би и по тази причина такова отцепване в Германия не предизвиква скандал и не събужда интриги, а по-скоро отминава като поредната новина. И още една новина ми се иска да обсъдим набързо в този извънреден епизод на Контракоментар. Тя отново е с адрес Бундестага. Скандалите и крясъците вече ще се наказват доста по-сурово в бъдеще. Глобата за непристойно поведение скача на 2000 евро. Така всеки един депутат от Бундестага ще се замисли внимателно и дълбоко преди да се държи неприлично или да говори неприлично, нещо, което пък е далеч от изобщо от мислите и идеите на българските народни представители. И така, накратко, изключително интересен процес на бърз полуразпад и може би най-бързият случай на спиране, прекратяване на съществуването на парламентарна група предстои да видим в България. Вероятно и в резултат на двете включвания на формалния и неформалния лидер на партията на Величие, а именно Ивелин Михайлов и самия полковник Марков в контракоментар, след което пък последваха обвинения, искания за извинения от парламентарна трибуна и те бяха предоставени веднага светкавично пък в виртуалното пространство в YouTube от самия Ивелин Михайлов, след като полковник Марков му го поиска. В Германия този процес обаче на напускане на една парламентарна група и вливането в друга, именно защото сякаш въпроса с отговорността е малко по-различно третиран, преминава просто като поредната политическа новина. Благодаря ви много. Това беше всичко за днес. Най-вероятно ще се видим утре с поредния извънреден епизод на Контракоментар някъде по пътищата на добрата стара Германия. Пожелавам всичко най-добро, лека вечер и късмет!